Днес ще ви покажа моя мързелив начин за правене на мусака. Просто смесвам всички продукти в сурово състояние в съда, в който ще ги пека и готово. Заливката, която използвам, също не е традиционната яйчно-млечна заливка за мусака, а използвам бешамелов сос. Просто така повече се харесва вкъщи. Рецептата оставям в описанието на видеото.